Служители на областната дирекция на МВР спират за проверка двама мъже, движещи се с лек автомобил. В хода на полицейските действия в 41 годишния водач е открита марихуана с приблизително тегло около грам. Освен това мъжът е изпробван с техническо средство за употреба на наркотични вещества, като уреда е отчел положителен резултат за амфетамин и метамфетамин. При претърсване и земване в жилището, обитавано от русенеца, служителите на реда са намерили различни видове наркотици, екстази, метамфетамин и марихуана, както и боеприпаси, парична сума пособе за разтегляне и мобилен телефон. Мъже е с повдигнати обвинения и смърка за неотклонение за задържане под стража в срок до 72 часа.